Давам думата на Иван Пейчев от Асоциация Пелаго, който ще се спре върху точно тази тема, защо и как двете системи, образователната и социалната, а и други, създават допълнителни проблеми, поради това, че са всъщност в конфликт. Заповядай, Иван. Здравейте на колегите, които са на живо и на колегите, които са в Zoom. Някак си започнахме в все повече нови реалности да влизаме. Хибридната реалност е реалността, която обаче според мен повишава достъпа до образование и съответно последващо развитие, защото не само колегите в София, но колегите в страната също могат да присъстват на тази среща днес. Мисля, че е изключително полезно. Това, което ще се чуе, и ще се радвам наистина да чуя и вашите коментари върху това, което говорим. Та, моята роля в тази инициатива е много комплексна и всъщност те са няколко роли, които ме поставят в една доста интересна ситуация. Може би в ситуацията да съм до един училищен психолог, който маневрира между много дейности и отговорности, с които се бори. Та и в случая в конкретната инициатива съм в ролята както на координатор, координирам дейностите на ниво област Велико Търново, така и в ролята на обучител, така и в ролята на супервизор. Как стигнахме обаче до цялата тази, как да кажа, цялата тази интересна инициатива? Интересна е, защото ни показа къде нещата не са добре синхронизирани, къде нещата се пропукват, къде има някакви проблеми, които пречат на системите да тръгнат напред, от какво колегите се страхуват и най-вече какви са нещата, които ги спъват в тяхната работа. Моят личен опит е свързан с моето увлечение към социалната работа още от студентските ми години. И след това продължи в истинската социална работа, в социална услуга, преди големия процес на деинституционализация. И след това, влизайки в системата на образование, всъщност аз последните 5 години бях заместник директор на училище, влизайки в системата на образование ми се щеше фокуса не е толкова върху академичното знание, което виждаме, че става все по-дефицитно, ами по-скоро фокусът да е върху благополучието и създаването на човешката връзка, защото, както е написано в книгата на доктор Маркова, човек се учи от хората, с които е създал връзка на доверие. Моят път ме срещна и с Анет Маринова, която мисля, че много добре ще продължи моето изложение, защото аз ще говоря малко за проблемите, а тя ще продължи след това да говори за решенията и нейния опит и практика с какво са свързани. И се опитвах с това мое мислене за социалното и за благополучието да видя какво можем да променим в системата, за да се случат нещата по-добре за децата. И училищата да станат комфортно място за тяхното, как да кажа, да, за тяхното пребиваване там. Те да са уютен дом. Защото всъщност детето прекарва най-много време в училище. Особено децата от първи до седми клас, които са на целодневен режим на обучение, те прекарват най-много време в училище. Те прекарват времето от 7 часа сутринта доста често до 7 часа вечерта в училище. Тоест те не прекарват толкова време в социалната услуга, която е от резидентен тип, т.е. когато, например, са деца от СНСТ-та или преходни жилища, съответно не прекарват толкова време и в семейството си. Доста често те се прибират в къщи, за да вечерят с уморените си родители или доста често не могат да проведат разговори със своите ментори в резидентните институции, защото, как да кажа, някак си всеки е улисан в своите
задължения, отговорности и няма време да изговори с детето какви са неговите проблеми, какви са нещата, които то среща по своя път като трудности. Така че се радвам, че в един момент се появи един нов закон, закон за предучилищното и училищното образование. През 2016 година той влезе в сила, в който се заговори всъщност, че училището вече предлага една образователна услуга, която сама по себе си, както виждате в член 3 от закона, тя включва както обучение, така възпитание, така и социализация. И тази социална функция на училището мисля, че беше много забравена преди. И ако продължим в член 5, се казва, че основните цели на предучилищното и училищното образование, още като първа цел, е не само интелектуалното развитие на ученик, така и неговото емоционално, социално, духовно, нравствено и физическо развитие. И се вкарва един много нов елемент, елемента на подкрепата, който със сигурност Ани ще засегне малко по-късно. И всъщност започваме много повече да говорим за социално-емоционалното развитие на учениците. Там насетне и за благополучие. Случва се обаче следното нещо. Като всяко нещо, което е вкарано ударно изведнъж и без достатъчна подготовка, както например този закон и последващата наредба за приобщаващото образование, учителите започнаха да се съпротивляват на новите задължения, с които те се сблъскаха. И тяхната съпротива е нещо напълно нормално, защото за тях това е нещо ново и неизвестно. Защото във времето, в което са завършили повечето колеги, не се е говорило толкова много за детско развитие, за благополучие, за подкрепа, особено за подкрепа. Това е нещо доста чуждо на методиката на обучение. Защото всъщност започна да се оказва така, че 1+1 не винаги е 2. Що се касае до комуникацията с децата, 1+1 може даже и да е 5. В ролята си на обучител и на супервизор на колеги от страната се срещам с много проблеми във връзка с новата роля, която има училището, а именно социалната роля. Липсва в един много базисен документ оценката на индивидуалните потребности и всъщност плана за подкрепа, който се изготвя после. Липсва много съществена информация за семейната история на детето. Липсва съществена информация за здравословното състояние на детето. И реално погледнато тази липсваща информация всъщност на нас би ни дала знание как всъщност това, което детето има като история, как това влияе върху неговите способности на учене. И съответно, как това, което има ние като специалисти, като информация, как можем да го използваме, за да адаптираме преподаването си съобразно стила на учене на детето. И когато имаме след малко ще говорим за него, един труден случай, доста ни е трудно да идентифицираме силните страни на детето. Някак си ние се вкараме в една кутийка и виждаме само какви са неговите дефицити, какви са неговите затруднения и ни е трудно да изведем какви са неговите силни страни, които можем да използваме, за да преодоляваме бариерите, които детето среща при усвояването на новото знание. Още по-голям проблем, ето вече говорим за проблемите между образователна и социална сфера, доста голям проблем е, че когато се прави една оценка на индивидуалните потребности, тя не е интегрирана.
Тоест, системите, които работят с детето, те не са се събрали за да направят интегрираната оценка. Тоест да обменят информацията, която всеки един от специалистите има. Защото доста често се оказва, че колегите в отдел за закрила на детето имат много информация, която не достига до училището. Или пък училището има много информация, която пък не достига до съпътстващата социална услуга в общността или пък до институцията от резидентен тип. Това, което аз виждам пък в социалните услуги, до сега говорихме за образователните, какво се случва в социалните услуги? Виждаме едни оценки по 30-40 страници, които според мен са направили колегите да робуват на документи. И някак си, нали, новите политики, защото все пак и колегите работят по нов закон, закон на социалните услуги, който мисля, че влезе в сила 2020 или 2019, ако може някой да ме прави, ако греша. Но реално погледнато, в центъра вече не е детето, ами в центъра е документа. Виждам социални услуги, които потребители няма, но кипи едно диво писане и описване. И това, което ми споделят колеги, е, че съответно те се затрудняват в това хем да организират някакво занятие с детето, хем подробно да опишат участието на всеки един от потребителите в това занятие. Тоест, отиват, бързат, дават някаква задача, връщат се, пишат и изнервени от писането се връщат в занятието и реално погледнато не винаги дават адекватна обратна връзка на потребителя, който изпитва затруднение. И другото, което виждам всъщност в услугите, образователни и социални, е страха. И този страх е страха от самотата. Страха от непознатото и страха от това да не бъда разбран. Какво имам предвид по-точно? Доста често колеги от училищата се страхуват да сигнализират отдел за закрила на детето, за да не си създадат проблеми с семейството, за което те ще сигнализират. И се страхуват, че ако се случи така, семейството да разберат, че те са подали сигнал, това ще влоши отношенията им с семейството. Тоест ще се влошат отношенията между училището и семейството. И няма да има добър резултат за детето, защото най-вероятно детето може да бъде отписано или отношенията ще се обтегнат и няма да се мисли вече за благото на детето, а реално погледнато ще се спре циркулацията на каквато и да е информация между родителите на детето и семейството. Здравейте! Евелина Стоянова, секретар на местна комисия за борба с противообществени прояви в район Сердика, детско-юношески психолог по образование. Имам въпрос към втория лектор, към Иван. Той дали ме чува? Да, чувам. И един въпрос към предходната лекторка. Относно този труден случай с психиатъра, как стигнахте до него? Трябваше ли ви съгласие от родител? Кой пое инициативата? И защо малко повече по процедурата, защото има доста често такива случаи, където и ние сме се колебали как да насочим детето към психиатър. Не знам дали се чу достатъчно, но това дете е в институция от резидентен тип, център за настаняване от семейен тип, по-точно. Така че ни трябваше съгласие на родител. Тоест директора отговаря. Да. По-скоро имаше затруднение от страна на училището да се опитат да убедят колегите от това ЦНСТ да заведат детето на психиатър. Съответно да бъде оценено неговото състояние.
реално погледнато, ние като екип супервизионен с Тони Матеева проведохме няколко интервенции, съответно разговори дори на ниво община, която е доставчик на социалната услуга. Проведохме разговори с директори на територията на общината, за да не бъде преместено това дете, защото доста често, когато едно училище каже, че има проблем, започва една съпротива от страна на родителите или пък от страна на тази резидентна услуга и те лесно решават този проблем. Тоест, взимат детето от това училище и го преместват в друго училище. Със сигурност всеки един от нас в главата си има такива мисли. Та въпросът е, че с наша помощ, подкрепа и придружаване успя да се случи това, че детето беше преместено в... Тоест, детето беше заведено на психиатър, обаче, както казвам, винаги има цена. Тоест, следващите деца от това ЦНСТ, доколкото разбрах, за съжаление няма да учат в това училище, което ги ръчкаше да заведат детето на психиатър. Тоест, ЦНСТ-то в случая играе ролята на родителя, който наказва системата за това, че тя се осмелила да каже, че има проблем. Надявам се, че отговорих на въпроса или не? Да. Да, благодаря ви. Отговорихте ми на въпроса. Здравейте, колеги. Десислава Енчева съм, сега от УНИЦЕФ в България, но благодаря на Анет, че ме върна във времето на годините ми на училищен психолог. Какво може да се направи от вашия опит, така щото тази координация да се подобри? Вие дадохте пример с Търново. Аз задавам този въпрос, защото Закона за социалните услуги, който е нов, да, той влезе в сила 2020 година, има една много специфична част, която третира интегрираното предоставяне на подкрепа от различни системи. На нас тепърва ни предстои да разработим указания или насоки. Министерство на труда и големия екип, който пишеше този проект и подзаконовата база, мислят за това, така че бих била благодарна на вашата рефлексия по това. Отговора към въпрос ми е следния. Видяхме, че координацията се случва тогава, когато имаме външен координатор. Някое трето независимо лице от другите две страни. Защото когато имаме конфликт и конфликтна ситуация, хубаво е да имаме едно неутрално лице, което да се грижи за спокойствието и сигурността на всеки. В тази връзка, дори лично аз се сертифицирах за медиатор, за да мога да изпълнявам тази си координираща функция далеч по-добре. Защото в такава ситуация, конфликтна, доста често ми се налага да успокоявам страстите. Буквално. В случай на точно при труден случай имаме много голямо негативно напрежение, натрупано от всяка една от страните. Особено в управленците, които си мислят, че ти тръгваш обвинително към тях, че ти търсиш сметка. За това координирането за мен е хубаво да е някакво външно и неутрално. До това достигнахме в рамките на тази инициатива. А лично аз като управленец видях, че е хубаво да каним нашите партньори, говоря партньори от социалните услуги, от отдел за закрила на детето, МВР, ако искате, в неформални разговори. Да ги каним на неформални разговори, да се сближаваме помежду си, защото истината всъщност не е в написания документ, а истината е в създаването на човешка връзка. Не да създадем връзка само с детето, потребител, в случая, ами да създадем връзка и помежду си. Да направим мрежа, която е подкрепяща мрежа. Но това се случва в такива неформални срещи и, например, продължавам думите на Ради, че точно в обучението по Амбит започнаха да се срещат хора от различните институции
и да мислят заедно по даден проблем. И освен да мислят заедно по даден проблем, да чуят другата гледна точка. Защото дори в рамките на това обучение се случваше да прехвърчат искри между отделните институции. Но финалният изход винаги беше, че от срещната страна беше разбрала каква е, как да кажа, какво стои, например, за дадена забрана. Какво стои зад дадено поведение. Не знам дали отговорих на въпроса на Да, госпожа да. Енчева. Благодаря, Иван. Да.